Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме темата за иезуитите. Кои са иезуитите? Иезуитите са членове на Обществото на Исус, католически религиозен орден, основан от свети Игнатий Лойола през 1540 година. Те са известни със своята служба в образованието, мисионерската дейност и интелектуалната дейност, често работейки в райони извън основните християнски центрове, като например в помощ на бежанци и други хора в периферията. Образование и наука. Иезуитите основават много училища, колежи и университети по света, които стават известни със своето високо академично ниво. Къде ги разгледаме кои са иезуитите? Иезуитите, Обществото на Исус, познато повече от иезуитски орден, на латински Societas Gesù, на италиански Compagnia di Gesù, Исусовата дружина, е християнски религиозен орден на Римо-католическата църква. Членовете на ордена се наричат иезуити. Началото на ордена е дадено на 15 август 1534 година от паския благородник Игнатий Лойола и няколко негови съмисленици в Париж, като самият орден е официално утвърден на 27 септември 1540 година в Рим с була на папа Павел III, озаглавена Regimini Militantis Ecclesias за ордена на воинстващата църква. Игнатий и шестимата други основатели Франсис Касавия, Пьер Фаврие и Алфонсо Калмерон, Диего Лайнес и Николаус Бобадила и Симон Родригес си поставили за задача да пътуват до Палестина и светите земи с цел проповедническата дейност сред турците, или ако то се окаже невъзможно, да предложат своите услуги на папата. В края на 30-те години на 16 век Игнатий вече завършил престижния университет в Париж и неговите спътници пристигнали в Италия. Седмината се опитвали да пътуват от Венеция към светите земи, но на фона на подновената италианска война между императора на Свещената Римска империя Карл V и френският крал Франсуа I, водена за контрол над Северна Италия, и в която участвали освен това папството и Венеция, седмината не получили това разрешение и вместо това отишли в Рим. Освен това, оторизираните от апостолическият престол за християнски пазители на светите места, францисканския монаси позволявали само кратък престой в Палестина заради усложнената политическа обстановка в региона, който бил завладян от Османската империя.